Ще го помня това. Са богащите. Да, после каза, че иска да се размножаваме, обаче аз му казах, че вече си имам друг. Не, виж, му дадем чупюрджата, баш якото. Ама музичката е някаква яка, виж как е... Музиката е хубава. Пасва се на Жокера, виж го. Между другото, за това не съм слушал музика, която ме игра тази игра. А, и аз. Ама виж го, Хубава е. той е Жокера. Той си Нали, има... перивай, той е лесен за периване, да. Килограмна. А така, кой е? Звучи се едно Аната играе хорор игра и то е вилана. Да, и в тази игра, за разлика от Hero Heavy Attack, ти правят нещо. Да, видях по-рано. Виж какво му става с оръжието на Анито. Два ференджа. О, знаеш какво ми напомня това Андера? На една музичка от она Батмус играе да скрипна. О, майко. Сещаш ли се? Сещам се. Там където много не е баха. Не знам как ти действа мозъка, че ги помниш тия неща. Кое? Ами не знам. Бакрумс игра. Една бак... Ами не знам. Той толкова игри е играл. Не съм, че я запомня. Да. Аз помня някакви много рандом работи. Един път помня как Роузка съм насая по средата на... Аз това вече не го помня. Аз го помня. Наистина стана. Еро. И много ми заби стрима, но видях на slow motion как мисля атаката с това... Кой да го приемаш това сега, не? Малко ми е нов мувсета му. Еми... Просто трябва да се Спайдърмен и да усещаш кога пери нишан. Е така. Бре, къде? така, Виж го! Къде са набря? Айде тук да я пагам в някакво ъгъл човек.